13 градуса е температурата в Шумен в момента. Влажността на въздуха е 60%. Атмосферното налягане е 764 хектопаскала, по-ниско от средното за месеца и продължава да спада. До края на деня ще бъде облачно, като се очакват валежи в края на деня. Вятърът ще бъде слаб от северо-исток. Максималната температура ще бъде 14 градуса.